ден, отлита в плен на твоите прегръдки. Не съм сигурна, че в този си кратък житейски път ще разбера коя е Белослава. Харесвам много от тези Белослави, които познавам, но съм сигурна, че има още много, които още не съм срещнала. Работя по въпроса и не знам дали ще повторя една стара философска максима, но мисля, че със всяка изминала година, каквото и да правя, където и да съм, аз знам, че нищо не знам. И всеки ден, и всеки месец се изненадвам от това колко стотици хиляди въпроси имам към този живот. Белослава беше едно дете, на което всички му казваха Бубето. Тихо дете, живеех при баба и дядо, почти до трети клас. Майка ми и баща ми бяха много заети. Мама е актриса, татко е лекар и наистина доста динамично живееха. Уюта, любовта, отношението, топлия дом, вкусната храна, добрия български език. Е това, което ме е заобикаляло всички тези месеци, години. Детството ми е пълно с мирис на препечена филийка, топло варено мляко и топлината и благината от обичта на двама души, моите баба и дядо. Ще се разплача. Много мило ми стана. Но е така. Така, как да си лош човек? Само добър може да израснеш така. Музиката, която всъщност винаги съм слушала, са плочите, които 79-та година баща ми донесе от Америка. И сред тях беше Дона Самър, Ал Жеро, Джордж Бенсън, Даяна Рос, Шик. Е страшна банда. Нашите слушаха Кенни Роджерс. Много хубава музика, красива. Джонатан Бътлър, Earth, Wind and Fire. Аз просто това имаше вкъщи, това слушах, това продължих да слушам, това обичам. И там ми е сърцето. Аз учих в руската гимназия, в Пушкин. И после в другата руска гимназия, 35-то училище, те бяха две тогава, нищо не ми харесваше. Аз не се кефех на училище. Изобщо, много. И всичко се изпълнявах много чинно. Аз всъщност съм много добро изпълнително дете. Но не ми харесваше. Не ми харесваше това, че си в някакви рамки, в някакви окови. Изпитите, не обичах домашните. Всичко правих с много условности, бавех се. Добра ученичка. Бяхме от тези по средата някъде. Мисля, окей ми. Справих се, окей, но не го харесвах училището. До последно не го заобичах. Не знам какво е българското музикално образование, защото аз завърших музикалната академия и без да бъда... това не е в ущърб на академията, това е може би пак в ущърб на това, че аз не обичам институциите, които ни преподават, но аз научих много повече от сцената, с която имах възможността да се срещна още във втори курс, срещайки Живко Петров и качвайки се на малката сцена на Swinging Hall. Моята академия започна там. А това, което ме научи нашето музикално образование, според мен е така доста изостанало, защото няма толкова практика, няма толкова алтернативни сцени, както е вашето училище, което трябваше да се появи много преди. Много преди много години, но по-добре късно, отколкото никога. Защото академията, може би и музикалното училище, не знам, не искам да говоря от тяхно име, но просто е една сериозна музикална институция, която не е променила посоките, а те се променят всеки ден по света. Това, което трябва да даде едно музикално образование, е сцена. Трябва да даде практика. Ту няма нито... Оставям солфежа, хармонията, всички тези важни математически стойности в музиката. Те са окей. Те минаваш през тях. Аз не съм добра в тях също, но съм запозната с тях. Обаче
практиката, сцената, възможността да пееш пред хора. За мен това е... това е най-голямата свобода, която може ти даде някой преподавател. Да ти се довери и да ти даде мястото, на което да спре да ти трепери гласа и да видиш колко е хубаво да има обмен на енергия, която те учи и как да пееш вярно и защо да пееш вярно и как да слушаш колегите си и как да общуваш с публиката си и да те научи на магията, на вълшебството, на това да създавате музика заедно с музиканти, с публика и с сърцето си. Така че свободата стои в възможността да ти дадат трибуна. Ти си моята сутри. Най-вече мисля, че ядрото е във вярата. Ядрото на това, което правиш, е в... започва от вярата. Защото хора пеят по различен начин, изглеждат по различен начин, общуват по различен начин. Обаче ти тук вътре в себе си, когато си признаеш колко обичаш музиката, тя е вселена и си е само твоя. И няма нещо, не, в смисъл, за мен е предателство, ако човек започне да се вслушва в аз трябва да го изпея като другите, аз трябва да изпея тая песен, защото другите е пеят, аз трябва да звуча или да изглеждам като еди кой си. Това е предателство към теб самия. Знам, че използвам много силна дума, но по пъти, понеже аз много пъти съм ставала и съм си казвала: оф, изобщо с нощ ти беше отвратително, леле, колко гадно пях, или не обичам да се служам, когато съм изпяла нещо, искам, това ли е моят път? И после обаче онази вяра, онази голямата, с която очевидно се раждаш, ти напомня, че ти си там, защото това е твой път, ти го обичаш и ти вярваш в него. За мен това е най-голямото качество, да устоиш на собствената си вяра. Така, ние сме се събрали във Voice Academy. Антони Рикев, Белослава и Тони, която учи тук, и решихме да изпеем една песен заедно. Последният сингъл от моя предстоящ пети студиен албум, която се казва Дай ми време. И за мен е огромна радост, че тя се съгласи, защото тази песен е друг тип песен, можеше да не хареса, пък кажи нещо за теб. Ами, аз много се радвам, че мога да съм част от това. И аз първоначално много исках да те попитам, аз като един започващ музикант в момента, дали ти имаш един някакъв съвет към мен за предстоящото ми бъдеще, защото аз много искам да се занимавам с музика. И знам, че ти си един от музикантите, на които много се възхищавам. Какво да ви кажа? Много ми е трудно, но съвета е: благодаря за доверието. Това, което бих казала, че музиката е пътеводна светлина и тя те води. Не си ти там. Искам да кажа, че е много хубаво на сцената да запреш за егото, за това как пееш, защо пееш. Разбира се, това е нещо, което е много важно, обаче в един момент разбираш, че музиката е тази, която трябва да слушаш. Колегите си, песента. И това е нещото, което остава. Ти си посланника, ти не си ти. Така че вярата е в общата кауза. И мисля, че е най-хубаво, че може да пеем. Така че да пеем. Ставай, всеки ден е чудо за нас, за теб, за мен. Не усещаш ли, че всяка наша стъпка е подарък за теб, за мен? Знам, че трудно, но по пътя ни стават чудеса. Много силно искам с времето да вярвам, че това не е лъжа.
премина през всички трудности да продължа. Дай ми време да осъзная, че с нас живота става чудеса. Дай ми време да премина през всички трудности да продължа. Дай ми време да осъзная, че с нас живота става чудеса. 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 На-на-на. На-на-на. Няма. Няма да ме има. Мечтая за... Всяка нова песен е най-хубавата песен, която ще изпея. Всяка среща с публиката е нещо, което много обичам и дори понякога публиката да е гадна, защото има и гадна публика, това е и повече от ясно. Винаги сред нея дори ще си намеря един човек, който да победя и слизайки от сцената да си кажа да, да, колко е хубаво. После идват едни неща, за които мечтая, и те са много простички. Да се наспивам, да имам повече време с Дара, с кучетата, с Евгений, да сме по-дълго време някъде на море и просто да се науча да не правя нищо, а но още не мога, защото вътре нещо ме роби, чувърка дразни, аз и се дразня. Което така, явно така трябва да бъде. Като че ли за много простички неща мечтая. Но нали това е пътя. Той води до по-големите. Любовта ще остане и дълбокото синьо, и голямата зима, след нас и дъждът.